Ще ви задам един неудобен въпрос. Колко пъти последния месец си казахте: няма страшно, ще ми мине? Когато коляното заболи, когато ви трябват няколко секунди повече да застанете от стола, когато слизате по стълбите по-внимателно от преди, знаете ли коя е най-опасната болка в ставите? Не е най-силната. Най-опасната е тази, с която вече сте свикнали. Защото тя не плаши, не ви кара веднага да потърсите решение, не ви спира днес. Но малко по малко започва да отнема от здравето ви. Първо лекотата, после движението, после увереността. И един ден осъзнавате, че вие си мислите за ставите си всеки път, когато трябва да станете, да ходите или да изкачите стълби. И най-лошото, повечето хора разбират, че са закъснели чак, когато ставите вече започнат да ги ограничават. Напишете думата протокол в коментарите и ще ви изпратя информация, която е важна да знаете за ставите след 50.